Очаквайте, от тук нататък думата е в Иван Цветанов. Почивката седмица, другата ще караме. Убаво, ама няма пари. Стартът е даден. Прекрасен старт. Убедихте се. Жребец Вип и Мустафа Мехмед начело. След него е Пангасия и Бейнур Фахредин. На трета позиция е Авантаж и Нурай Хамил. Поизостанаха Багатур и още един, тук не мога да ви кажа кой е. Това е Ив Грейси и Любчо Златев. Пред него. Опа! Има проблем. Жокея стават тези работи неприятно. Продължава да води Вип и Мустафа Мехмед. Това е Светла Янкова ли падна, но за щастие май нищо и няма. Тя беше в челото. Води Вип и Мустафа Мехмед, следван от... Не мога да ви кажа, загубих връзка тук с това падане, но продължава да води Вип, коня на Евгений Веселинов. Той е атакуван. Атакуван е от Ив Грейси или от Авантаж. Не мога да ви кажа. Не, Авантаж е трети. За сега води Мустафа Мехмед с Вип. Кончето на Евгений Веселинов е в челото. Но ще има борба, правата е дълга, това е Ив Грейси сигурно. Но води Мустафа Мехмед убедително. Жребец Вип, победител в бягането. Ив Грейси на втора позиция и на трета позиция, не, това е Светла Янкова с Лярно. За щастие момичето е тук, извинявам се, ето го четвъртия Авантаж и Нурай Хамил. Този жребец Вип спечели бяг.